Здравейте, деца! Казвам се Джесика Стефанова и днес заедно ще се запознаем с новия урок, който се намира на страница 54 във вашите учебници. 24 май е един от най-обичаните празници. Това е денят на българската просвета и култура. Денят на нашите първоучители, свети Кирил и Методий. Преди повече от 1000 години, двамата солунски братя сътворили славянската азбука. Дали на народа ни най-силното оръжие – книгата. В години на изпитание тя е пазила българския дух. Затова с почет и благодарност кичим със цветя портретите им. Поради тази причина наричаме 24 май най-българския празник. Художникът Владимир Гиновски е създал паметника на светите братя Кирил и Методий, който се намира пред Народната библиотека в София. Ученици на братята Кирил и Методий са Климен, Наум, Гораст, Сава и Константин Преславски. Сега ще чуем химна на свети Кирил и Методий. Задачата ми към вас е да погледнете илюстрацията в учебника и да ми кажете какво чувствате, докато го слушате. Разучим новата песен. Днес е ден славен. Тя се намира на страница 54 във вашите учебници. Нека опитаме да прочетем заедно първия куплет, а след това ще се пробваме и да го изпеем. Готови ли сте? Започваме. Днес ден славен. Ден тържествен. Ден на нашите отци. Ден народен. Ден славянски. На славянските творци. Срещнахте ли непознати думи? Например, славен ден. Това е ден, който е достоен да бъде велик, достоен за слава. Точното значение на думата отец е баща-създател. В песента се има предвид, че братята Кирил и Методий са създатели на нашата азбука. Славянски ден в контекста на песента означава ден, който честват всички славяни, които използват кирилицата. Сега ще се опитаме да прочетем първи куплет малко по-бързо. Започваме. Днес ден славен, ден тържествен, ден на нашите отци, ден народен, ден славянски, на славянските творци. Опитваме сега с музика.
Чудесно се справихте с първия куплет. Нека сега обаче да разчетем и втория. Готови? Започваме. Те нам вяра, писмо, книга, подариха в родна реч. Тяхно слово и наука се разнесе надалеч. Нека го прочете малко по-бързо. Готови? Започваме. Те нам вяра, писмо, книга, подариха в родна реч. Тяхно слово и наука се разнесе надалеч. Да опитаме с музика. Сега ни остана още мъничко. Последният трети куплет е същия като първия. Нека си го прочетем отново. Днес ден славен, ден тържествен, ден на нашите отци, ден народен, ден славянски, на славянските творци. Виждате тук на вашите екрани всички три куплета. Нека се опитаме да изпеем цялата песен от начало до край. Изпълнителския състав на двете песни. Чухме, че химна на Свети, Свети Кирил и Методи се изпълнява само от хор, докато при песента Днес ден славен съпровожда и оркестър. Нека чуем повторно песента и да маршируваме на нея. Деца, бяхте страхотни. Справихте се невероятно с тази задача.
Не забравяйте вкъщи да си пеете песента «Днес ден славен».